Знаеш ли, че човек, когато дълго време се изкачва към билото на хребета и като стигне на една радваща височина, чувства удовлетворение, но и въпроса сега на къде? Ами най-добре по билото към следващия връх. Това са евтини метафори, разбира се. Не е лесно да се удържа едно постижение, но има обнадеждаващи знаци. Ще ги припомня набързо. Освен, че има талантлив приток на млади хора. Освен, че мнозина от тях се научиха, както сиромах човек жив дявол, да правят филми с мини бюджети. Това не може да е единствения изход, но е спасителен понякога. Особено важна и радваща през 2017 година беше декларацията на младите кинематографисти, режисьори и продуценти, 30 души, които в едно отворено писмо ясно декларираха. Искаме да правим повече филми, па макар и нискобюджетни. И аз писах така статия, че това е нискобюджетният шанс. То не е универсалната възможност. Не, възвишение е скъп филм, 2,5 милиона, но той е сюжетно и постановъчно оправдан. Но наред с това, един филм посоки, за който говорихме, толкова успешен филм, великолепен, зрителите ще го видят наскоро, е нискобюджетен. С добавъчно външно копродуцентско финансиране. Ето формулата. Дъвка за балончета е нискобюджетен. Предишните ни успехи, урок, слава, са също нискобюджетни. Значи може и така. Тоест, готовността на младите кинематографисти, въпреки обстоятелствата да работят, е много обнадеждаваща. Защото това декларира желание за творческа изява, а не за някакви финансови облаги. От друга страна, изглежда най-после назрял момента и се осъзнава от всички необходимостта от генерална и цялостна преработка на закона за филмовата индустрия. Едва ли не да се напише нов закон. Ами времето го изисква. В друга ситуация сме тези опити той да се допълва с кръпки и да се върви по ръба на закона не дават достатъчно опора и условия за пълноценна работа. Т.е. трябва и нова нормативна база. И на трето място образователния процес, за който стане дума. Все още новите дипломирани специалисти във всички кинематографични процеси все още имат трудности за пълноценна първа професионална изява. Винаги е така, дебютанта винаги има пречки. Мнозина от тях търсят и намират възможности в други сегменти на аудиовизията. Сериали, телевизия, че даже Big Brother. Реклами и така. Но при по-грижливо отношение и по-прецизна селекция на дебютните проекти, аз мисля, че има ядро от много талантливи млади хора, на които своевременно трябва да им се даде шанс. Защото това е като преносения ембрион. Винаги има рискове за бебето. Ако един талантлив човек година, 2, 3, 5 не успява да реализира вътрешната си амбиция, проект, идеи, намерения, това е сложния и опасния процес на преносване, който може да е еднакво тревожен и за плода, и за майката, за автора. Така че тези неща са преплетени. Добро образование, талантливи млади специалисти, възможност за нискобюджетно стартиране с дебютни проекти и завъртане на цикъла, като дай Боже всеки от тях си мечтае, защото всеки сержант е с маршалския жезъл в раницата, всеки дипломиран кинематографист си мечтае за големите фестивали, големите продуценти, големите дистрибутори, където да тръгне по света и това да върне допълнителни възможности за втори и трети филм. Да, това е идеалистичният вариант. Той е така малко от категорията джекпот и късмет. Но защо пък не? Това е част от играта. Когато талантливи хора 10-15 тръгнат, дебютират, процесът се задвижи. Започна една приемственост след тях други и нови, и трети, и пети. Неизбежно това е феномена, който ви казах, че вече питат за нас. Къде сте? Дайте някой нов филм. Става интересно в България. Да погледнем, да селекционираме. И то така постепенно, като се разчуе, че
в една махала има хубава мома и почват да идват ергени и световници от всякъде. Нещо такова се надявам да стане и с нашото кино.